Здравейте, ютури! Аз съм Пешо с наряда и днес ще направим поход в планината. Време започваме. Така, модифицирал съм това бъги специално за случая. Така. Им сега, какво става? О! А така, и така пак се движат, но просто на въздух. Да хабят повече гори. Окей. Бавно се движа, защото става е това. Окей. Так. Предимство е, че тук вървя на 3 гуми и все едните са издигнати, а това за мен си е предимство. Чакайте. Защото, нали, сещате за някои скали, ако вземе да запре. Там сме човек. Сега ще гръмна. А не успях. Окей, почти стигнахме до края. Пък ще се опитам да го модифицирам така, че да не ходи постоянно настрани. Окей, това беше така. Така, почваме сега. Сега ще стане. Те не се движат, те са в крайен случай. И в двата случая имам предимство, ето за това ви говоря да не дигам толкова голяма скорост. В двата случая за мен си имам предимство, защото в единия имам три колесника, които се движат и смисъл нали, забира и по-бърз става. Докато и пак във втория, когато допре пак до някой. Много пак използвам. Ако допре някой камък, или тези гуми ще се докоснат и така. Не. Това. В принцип, с това бъгинце, викам увелича гумите, а и сега като има тези трети гуми, много по-лесно балансира. Мисля, ако бяха по-надолу, нямаше както миналия път, сега точно как бях сложил. Ето сега се задвижват, когато е по някоя повърхност, и му дава повече сцепление и по-лесно се качва. Съжалявам малко за забиването, но много съжалявам. Ето там бях видял самолета. Един път, като играх. Как? Нали, има път. Там ще ми е вече много по-лесно. И сега наистина ми е много по-лесно с тези трите гуми, защото не унася. Нали, само от едната страна. Тая мишка какво прави тук? Окей. Ето вижте. Опитвам се и нищо не става. Мале. Но моля, абонирайте се, subscribe and like. Нали? Та движим се с 100 горе-долу 160 км. И нищо не ни спира, освен малкия бък. Малкия бък. Ето вижте сега как ще... Добре. Restart here. Restart here. Автоматик. И сега отделяме. Чакайте. Момент. Тук горе имаше път и се опитам се кача от там, пък каквото стане. Слагам тези гуми. Да ми е по-баланс.
Ако си струва, че и сега дрифти, трябваше да го видите, когато беше и без, изобщо без тея. Не, жиш. Добре. Какво трябва винаги на тази... Защо трябва винаги на тая страна да се обръща? Защо толкова забива? Окей. Явно трябва тук да се качваме. С тези трите гуми ще ми е много по-лесно. Уа! I believe I can fly. I believe nothing but the sky. Ако се приземя сега на гуми, ще ми е много кеф. И не се приземих на гуми, но нищо пак. А тя цели 10 на минути песен ли планувал. Ще е само в тракторена. По-скоро. Джипарена. Не знам какво е това. Току-що го измислих. Гадото е, че ако цопнете във водата, после ако се рестарнете тук, нали, става here, няма да стане. По инерция се движа. Запалих двигателите. Палим. Не, към водата. Окей. Добре, давай. Так, увеличаваме гумите. Така, гледам. Айде тук. Почти го качихме. Опа, мисъл, какво става тук, бе? Още малко повече скорост. Още малко повече нещо. И още малко тук заседна. Нещо. Всичко. Не. Така. Айде дайте Макс. Ей, сега си знаех. Опа, не натам. Някакво ми мрази тези двигатели, ама... Това свършва с катастрофа. Пак ще го представя. Тук искам да ме спалне така нагоре. Но то ме спалва надолу. Давайте двигатели! Нищо. Все още вървя. Ще ме обърнат, yes. Почти. Аз летя. А това не ми харесва. Мисъл. Ще прекуся. Загазил го. Дай на Макс. Ще трябва да свършваме скоро. Вау. О, е. Мале, колко високо паднах. Опа. Да. Паднах. Бре, точно на 10-та минута пак. В смисъл с някои клипове така съвместими. Ще имам и на други работи, като, нали, всякакви такива легота, които ги имам от старите години и от по-новите, нали, тези работи. И така, аз сега, нали, имам един клип, който показвам поставка за телефона от някой, нали, се слага на всякакви шишенца и тем подобни. Качи го! Yes! Не! И стана нощ. Добре, сега спри! Добре, тогава ще дадем пълна газ. Поне прекусих. Това ме кефи. Опа. Даме пълна газ. Много кофти. Окей. Поне прекусих планината без никакви увреждания.